Здравейте, YouTube! Днес ще поговоря за шесте, нямам и другия пръст, шесте неща, които според мен смятам, че всеки начинаещ трябва да направи или да прави, когато започва да ходи на фитнес. Номер едно. Да се запознае с инструкторът в залата. Защо? Защото като начинаещи, вие не знаете какво трябва да правите в залата. Нали така? Мисля, че е точно така. Следователно, на вас ви трябва винаги да знаете към кой може да се обърнете. Ако не разпознаете по облекло или по маниери фитнес инструктора в залата, можете да помолите момичето, което работи на бара или момчето, което работи на бара, да ви опътят кой е той на конкретната смяна. Номер две. Да сте сигурни, че сте в перфектно физическо и психично здраве. Какво имам предвид под това? Естествено, че вие няма да сте в перфектната физическа форма, но въпросът е вашето физическо здраве. Или да сте наясно с всяка една ваша травма, всяка една ваша болешка, за да знаете как да процедирате от тук нататък. Много е важно, дори да започнете да работите с треньор или да не работите с треньор, но е много важно, ако работите с треньор, той да знае вашето здраве. Дали имате някакви травми, дали имате проблеми, дали имате заболявания, дали има нещо, което ви тревожи, дали пиете някакъв тип медикаменти. Всичко това трябва да сте наясно вие преди да започнете вашата спортна кариера. Номер 3. Да имате елементарни и основни познания за макронутриентите и това от какво се нуждае вашето тяло. Белтъчини, въглехидрати, мазнини и реално следователно да знаете че трябва да сте дошли на тренировка хапнали, а не гладни. Особено когато сте начинащи и тялото ви не е свикнал на физическо натоварване. Често в залата имам клиенти, които са начинаещи, идват на първа тренировка гладни. Не гладни, ми наяли, така да го кажем. И доста често на тях им приушава. Събират границите, кръвното им пада, захарта им пада. Ако инструкторът, който е на смяна или ако няма някой около вас, който да знае как да реагира, можете доста да се изплашите. Номер 4. Да усъвършенствате основните базови упражнения. Клек, лежанка, мъртва тяга, та дори и военна преса. Защо? Защото това са многоставни упражнения, които работят за изграждане на цялостната мускулатура на тялото и работят върху най-големите мускулни групи на тялото. Когато най-големите ви мускулни групи на тялото са здрави, силни, цялото ви тяло процедира по-добре. Клека. Защо? Клека е първото и най-основното упражнение, което ние като човеци научаваме в живота си. Когато сме бебета, начинът да се изправим е от клекнало положение. Когато сме бебета, начинът да вземем нещо от земята е когато клякаме. Така че, научете се да клякате перфектно. Първият ми въпрос към клиенти винаги е: ти можеш ли да клякаш? И те ми казват: да, разбира се. Кажи ми. И в 90% от случаите клякането е навеждане. Така, научете се да клякате, научете се да правите лежанка, научете се да правите мъртва тяга, перфектно, научете се да правите военни преси. И след това вече може да добавяте друг тип упражнения, машини, ако желаете, но се придържите към основните неща, усъвършенствайте ги и тогава преминете нататък. 4 следва 5. Какво съм сложил аз за 5? Лично според мен е много важно да се научите да правите колкото се може повече упражнения от стоеш. Какво означава стоеш? Изправено състояние на тялото. Не от седеш. Не да сте седнал на пейка, не да сте седнал на земята, да сте прави. Защо? Да речем, че изпълняваме... Бъстър, не дай. Да речем, че изпълнявате раменна преса от седеш. По този начин седнали сте на пейката, супер удобно, изпълнявате ето това упражнение.
Заменете го с рамен напред с една ръка. Отстоеш. Та дори с две ръце отстоеш. Военен напред с штанга отстоеш. По този начин работят много повече мускулни групи, стабилизиращи по вашето тяло, които ви помагат да пазите баланс, за да можете да изпълните упражнението правилно. Следователно натоварвате много повече мускули, отколкото когато седите и тялото ви е отпуснато. Ако имате проблеми с кръста, упражненията от стоеш също така ще задръват стабилизиращите мускули, както казах, които държат гръбнакът ви изправен. Ако искате гръбнакът ви да е здрав, мускулите около него също трябва да са здрави. Така че, изпълнявайте колкото се може повече упражнения от изправено състояние. Избягвайте машините, които изолират конкретните мускули. Може да ги включите в бъдеще, когато вече цялостното ви физическо състояние е доста по-напред. Но не на последно място. Оставете егото у дома. Какво означава това? Много от начинаещите, веднага когато започнат да тренират, решават, че трябва да започнат да дигат изключително големи тежести. Тежести, които гледат клипчета на разни фитнес инструктори, на разни фитнес модели, на културисти и така нататък. Да. Те дигат наистина много тежко. Но те, за да стигнат до там, са минали през изключително дълъг път. Така че не подценявайте тежестите, не подценявайте формата на упражнението. Оставете егото в къщи. Влезте в залата, бъдете сигурни, че вашата техника на изпълнение е перфектна и увеличавайте тежестите спрямо вашите възможности. Не забравяйте, всеки един шампион е започнал от първата стъпка. Вие също трябва да минете стъпките, за да стигнете до величието. Просто не бързайте. Всичко става с времето. Чао до скоро. Дайте по един палец нагоре. Абонирайте се за канала ми в YouTube, споделете кой ви е харесало, искате да виждате още. Чакам мнения в коментарите, чакам още теми, които да казвате в коментарите, ако искате да коментирам такъв тип подобни неща, освен храна и тренировки, всичко обвързано с залата, аз съм отворен да развия за вас. Чао!